Предаването се излъчва с подкрепата на Танзи – No-Till Technology. Здравейте! Започва седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV за периода от 24 до 30 септември. Падналите валежи в някои райони от страната подобриха почвеното увлажнение в хорния слой и условията за провеждане на почвообработки. Предстои относително сухо време, което ще позволява довършване на жътвата на пролетните култури. Процесите на зреене при късните сортове овошки и лозя ще протича при температури близки до нормата. Очакват се и валежи, които ще осигурят нужната влага за началните етапи от развитието на засятата в агротехнически срок зимна маслодайна рапица. Котловините и високите полета има риск от осланяване на продукцията от късното зеленчукопроизводство. Започва оптималният агротехнически срок за сеитбата на пшеница във високите полета. Това беше седмичната агрометеорологична прогноза. Останете с AgroTV! Предаването се излъчва с подкрепата на Танзи – No-Till Technology.